Кажи зеле. Сия зелен бичи. Къде спи котката? Ай, това е. Спалното на котката. И гледа с големите си черни очи. Ау, мацо. Оп. Малко на дневна светлина. Мау. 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 Грух. Това си котето. Чакай да стане. И в най-лошите мизерио. американски филми се случва и това. Айде. Това беше. Да. Това беше нашите девойки. Ева. В момента отивам към хола. Аж. Грозен си бе, стига се записка. Чай, че косата нещо не. Ей, ще изкривиш лупата на камерата. Няма лупи, няма 6-5. Чай ми кой гледа нещо? Иначе имам поснима кожука. Не може. Оле, това е тецев. Оле, верно. Аз имам и геймбой, ви какво знаете? Тръгля сандал за него. Чакай, какво? Нямам. Къде няма? Ето. Това е нямам. Ей! Чакам. Васе! Ето. Тренк. Ето. Това седи като военно, обаче не е военно. Това е някаква риска. Пак смукачка. Това кабел трябва да отива. Ей тук. Сега ще го включим. Ай, там долу. Остави пак смукачката да даш титанитна. Помогни малко да му го завтъкне. Това тук някой ми го втъква отзад мен. Отива ти я даш. Ей така. Красива пак смукачка беше, ама нещо. Не дей, чисто.